Това е поредната студена сутрин. Това е поредната студена сутрин. Писна ми вече този текст. Знаете ли коя е фотографията? Вижте! Какво мислиш за този студен ден? Толкова е студено, че не знам направо. Толкова е студено, че направо се обесявам. После трябва да чакаме малко да потанцувам да скапа. Сега имаме голямо изучение, всички ядат закуски. Вижте ни училището, вижте. А това е, аз съм във втората серия на Тери Такийци, Джани на Вийци. Чакай сега, как нали е Джани първо? Джани, не, Теди. Джани, доста е дълго име. Не, чакай, знаеш как ще ни е? И пак. Дити! Какво? Дити! Дити, какво е това? Искате да видите сцената, на която ще играем. Гледайте, следвайте. Не толкова близо, но въобще. Бил сбъднете. Да, много скучна тата отдолу. Качвай се по собите като... Мислим си, супер надъхани е така! И се качвам по стълбите, ама усещаш си. Сега ще край. Отиваме на сцената сега. Ще се премаляли. Гледай как се гледа. Да, сега ще ме. Ще ме намех. Сега страница как се танцува. Чакай, знаете ли какво правите отдолу? Да, така правят бургасчиите. Сега, на сцената си. Сега на сцената си. И си супер надъхана и за теб те гледат. Феновете. Бургас ли си? Не. Това е смотно град, нали? Това е Афидра Бисъка. Аз съм... Дръж към мен, дай към мен. Чакай. Аз съм... Как беше, как не беше, къде да снимат филми? Как се каже, Джани? Режисьор. Аз съм... Не, мам! Другия, аз съм... Онова, дето по телевизора. Там беше телевизор. Сега ще питаме как храната пише. Вей! Как храната му? Който... Спирай! Да спирам? Чакай малко и мен да снимаш де. Лудата слиза! Лудата дойде! Пак да снимате видео. Не! Виж, питат, дори виж, знаят. Кукуруку. Денки, какво правиш пак, ма? Както фрейса. Ето ги лудите седмокласници. От моя клас само са луди. Вижте сега как се прави. Чакай, лаква да няма. Това с страница. Чакай, я те иди, дръж малко раницата сме без да допира по земята. Ти. Ама, Чакай. И аз слушай да видим как се слага раница. Да, Сега гледайте как се танцува. танцува като баба ми. Кой прави така? Оли! И клипа са на 4 минути и 2, трябва да го спирам. Чакай, снимай мен. Снимай мен. Цяло междучасие, ако трябваше да снимаме. Часия коридори. Ето как замръзват хората в днешно време. Как се през даската по етика ще се... Силно де. Имам вече 3 двойки. Море. Бързо. Нямаме вода. Дале. Сега имам вече 3 двойки. Имам вече 3 двойки по български, ама така съм надъхана, че 5 утре ще взема поредната двойка. И това бяха най-добрите фотографии. Първо аз се представям. Джани Теди, мен. Не, Джани Теди, естествено. Хайде. Теди, Джани. Джани Теди. Спирай. Ако мислех, че щях да дам 500 лева за това, нямаше. Стоп.
Един тафани тук. Сега тук, разбира се, това е сцената. Кръскащество почтима патена от Дюби. Ама не, Бургас от Волги, разбира се. Така, тук, знаем, виждате разни джуниори, сега тук виждате и беше казано. Не ли ръко искам? Ай, вътре не обръщай.